Всеки човек в наши дни има нужда от пари. Не всеки обаче осъзнава достатъчно добре, че съществуват различни начини за генериране на приходи, т.е. на пари. Една от най-популярните концепции по отношение на това как човек може да се изкара парите, която всъщност обяснява различните възможности за печелене на пари, която е свързана естествено със своите плюсове и минуси. Това е идеята на Робърт Кийосаки, както и така създадената от него четирите потока на парите. Четирите потока на парите са 4 основни метода за генериране на приходи. Като накратко всеки човек може да печели пари, като бъде именно наемен работник, самонаето лице, бизнес собственик или предприемач, както и инвеститор. Сега накратко искам да ви разходя и да ви обясня каква е разликата между хората и тяхната идея за печеленето на своите доходи или пари. В първата категория на самонаетия човек или работник, това са хората, които работят на заплата, които са свикнали да работят от 8 до 5 и главното, поради което го правят, е страхът. Те се страхуват да не загубят своята работа и не знаят откъде по-нататък ще дойде техния доход. Към втората група, според Кийосаки, това са хората, които са самонаети лица. Към самонаетите лица мога да включа, да кажем, хора на свободна професия, хора, които имат малък или среден бизнес, но тук тънкият момент е, че когато те, примерно, преустановят своята дейност, техният поток от пари спира. Мога да ви дам следния пример. Примерно фризьор, който има, е собственик на фризьорски салон, той когато е там на работа, когато е в фризьорския салон, той ще има приход, ще печели някакъв вид доход. Но ако реши примерно за някакъв определен период от време, примерно за 15-20 дни да отсъства от този фризьорски салон, той няма как, с две думи, неговия приход свършва. И сега преминавам към третата категория от хора. Това са собствениците на бизнес система или предприемачи. Това са хората, които създават, генерират своите пари благодарение на създаден от тях екип, които с бъдещето той се развива и по този начин дохода на тези хора се увеличава. Към тази група хора бих посочил хората, които се занимават с дропшипинг, с мрежов маркетинг, с търгуване на форекс пазарите и така нататък. Последната най-важна група, според мен, както и според Кийосаки, естествено, това е групата на инвеститорите. Към тази група попадат хора, които превръщат или правят така, че техните пари да работят за тях. Тоест, те не работят, не дават своето време и енергия, за да изкарват пари, а техните пари работят за тях. Така че всеки един човек, който реши да попадне или иска да попадне в четвъртия квадрант, може с упоритост и промяна на своята нагласа да стане всъщност инвеститор. Това е от мен, което исках да ви кажа по отношение на четирите потока на парите. Надявам се, че с това видео ще помогна на много хора да осъзнаят в кой квадрант са в момента и в кой квадрант искат да са в бъдеще.